Хубаво е, че дойдохме да погребем Глого тук, под любимите му дървета. Той беше горско същество и сега гората го приема при себе си. С Богом, дядо. Родни. Да. Кажи стихотворението, което написа за него. Да, добре. В дървото костите ще минат. Кръвта в сок не ще загине. Ще махат в папрете зелени, ръцете крехки, уморени. И мъничко от гнома стар ще вземат всички като дар. Сърцето му ще стане птица, а обичта, добра пчелица, разнасяща в тишината от мъдростта му на цветята. И тъй душата му красива в гората ще е вечно жива. Да тръгваме, че много ми е мъчно. Искам да ти кажа нещо. Тук има гномове. Откъде разбра? Подушвам ги. Те са много и са навсякъде. Къде са? Къде? Няма да излязат, докато големите хора са тук. Аз ще ви изчакам да си отидете. Ще поговоря с тях. Сега е нощ. Нощта е времето на гномовете. Ще дойдеш ли утре рано сутринта на същото място? Разбира се. Кажи на циркаджиите, че ще прекарам нощта с духа на Глого. Да, Бобо. Пази се. Надявам се, че това не са лоши гномове. Не вярвам да има лоши между нас. Нека и родни да дойде с теб. До утре. До утре. Родни, да? Видях се с гномовете. А, не може да бъде. Хиляди гномове, най-добрите в света, имат изумителна цивилизация. Така ли? Да, изумителна цивилизация. Ага, значи са цивилизовани гномове. Те живеят в град, който по нищо не се отличава от вашите. Разгледах го целият. А ние не може ли да го видим? О, съжалявам, Елисабет, но разбери, тези гномове никога не са се показвали пред големите хора. Знаете ли, те не ме пуснаха мен от страх, че мога да ги издам. Папа, щях да умра от страх, ако не си беше дошъл. Успях да убедя господин Морго, важният собственик на техния металургичен комбинат, да ме пусне. О, Боже мири, нима те произвеждат стомана. Не виждам защо да не правят стомана, нали? Те живеят сред тези планини, които са пълни с железна руда и въглища. Бяха ли мили с теб? О, да, нали разбираш, че за тях бе истинско приключение да срещнат гном от Калифорния. О, значи те са чували за Калифорния. Чували са, защото техните прадеди са дошли от горите на червените дървета преди милион години. Те имат летописи с рисунки на червени дървета. Много е интересно всичко това. Ужасно. Жалко, че ние никога няма да го видим. О, Елизабет, мисля, че не всичко там ще ви хареса. Положението им в момента е много тежко. Точно сега те имат големи затруднения, много безработица и страдащи. Така ли, следователно, цикълът на кризата е закачил и гномоград. Много съм изненадан. Иначе, те са отишли напред във всяко отношение. Направили са открития, все още непознати на хората. Там има ли дами? О, да, разбира се. Елизабет, това бе най-изумителното, което видях. Срещнах най-прекрасната. Тя прилича на теб, Елизабет. Има златисто руса коса, нежни и великолепни сини очи и носи светло-синя рокля. Как се казва? Куикли. Единствената дъщеря на господин Морго. Беше ли мила с теб? Как да ти кажа, Елизабет, може би не е прилично да говоря за не това. Не се притеснявай. Не се притеснявай. Ние сме стари приятели, трябва да знаем за твой успех. Виждате ли, това, че идвам от Калифорния, обиколил съм почти целите Съединени щати, показал съм се в цирк, за мен са писали във вестниците и така нататък. И всичко това ме прави герой в техните очи или, както вие бихте казали, една
романтична фигура. И господин Морго ме помоли да се върна и да се оженя за дъщеря му. Колко неочаквам. Това казах и аз. Но трябва да разберете, че те много се страхуват да не ги издам, защото големите хора могат да ги изловят. От друга страна, ги беше страх, че ако не ме пуснат, вие ще ме търсите. Ето защо господин Морго ме повика настрани и ми каза, че би желал да стана него взет, за да ме научи как да ръководя производството на стомана. Ще се опитам да се справя и с този проблем. Как го наречи ти, родни? Цикъл на кризата. Да, точно така. Ти приели неговото предложение? Да, разбира се. Нали няма да се разделим, когато срещнем гномове? Ма какво друго бих могъл да направя? Все пак... Бобо, струва ми се, че ти си взел много мъдро решение. Защо да не живеем заедно? Вярвам, че ти и съпругата ти ще живеете щастливо. И никога ли повече няма да те видим? Мислих и за това. Да се срещнем при мястото на Глого след една година, а? Искате ли? Разбира се. Значи решено. Добре. Довиждане, стари приятелю. Довиждане. Не бъди тъжна, Елизавет. Ние се връщаме вкъщи. Пътуваме с нашия чуден гномобил. Това вече не е гномобил, а най-обикновена кола. Да, погледни какви хубави дървета има по пътя. Колко би се радвал Глого, ако можеше да види тия места. Когато порасна, ще помагам да се спасят горите и да се изпълнят с чудесни малки гномчета.